Павел би желал да хвърлим повече светлина на следния въпрос. Ако успеем да изолираме достатъчно количество вируси или бактерии, да речем да запълнят една чаша, какво ще видим и колко различно биха изглеждали чаши с SARS-CoV-2, ебола и други вируси или бактерии? Въпросът е много интересен, но нека започнем от това дали изобщо вирусите имат някакъв цвят, защото всъщност въпросът е как ще изглежда това нещо, когато съберем достатъчно вируси, например, или бактерии. Та вирусите имат ли цвят? Всъщност, вирусите нямат цвят. Сега това може да дойде за изненада, като изненада за някои от нашите слушатели, но на тяхното микроскопично ниво цветът няма абсолютно никакво значение и те са практически невидими. Как се случва това обаче? Както знаете, видимата светлина, спектърът на видимата светлина се простира между 380 и около 750 нанометра. Светлината с определена дължина на вълната се отразява от дадени обекти, след като ние примерно ги облъчим със смесена светлина от всички дължини на вълната. Определена дължина на вълната се отразява и стига до нашите очи, така ние регистрираме, че даден обект с определен цвят. Вирионите на коронавирусът, например, са с големина някъде около 120 нанометра, което е доста под лимита на най-ниската дължина на вълната в видимия спектър, което означава, че когато светлината минава, тези вируси не отразяват по никакъв начин тази светлина и просто преминават. Така че фактически те остават абсолютно невидими за нас. Колкото и да е добър микроскопа, с който ги наблюдаваме, те ще са практически невидими. Поради това се налага, за да наблюдаваме вируси, да използваме други методи, като например електронен микроскоп, при който пробата се бомбардира с потоци от електрони. Поред метода, който използваме, можем да видим вирусите като сиви на бял фон или бели, бяло-сиви на черен такъв. Тогава логичният въпрос, който трябва да се зададем е: цветовете, които се използват при различни научни илюстрации, които виждаме напоследък доста покрай настоящата пандемия, защо се използват? Какви са тези цветове? Доколко те са реални? Всъщност изобщо не са реални. Те се използват просто за по-добра визуализация и за да може по-добре да се означат определени и различни структури във вируса. Например, вируса изобщо не е червен, както най-често бива изобразяван. Тоест тези цветове, използвани в илюстрациите, нямат нищо общо с истината. Дори кадри, които са направени с електронен микроскоп, много често се подлагат на допълнително оцветяване с помощта на софтуер за по-добра прегледност, но те са реално нереални цветове. Вече при бактериите въпросът е по-резонен, тъй като бактериите са доста по-големи и вече може да имат цвят. Тук може да видите едни доста разнообразни на цвят бактериални колонии, които според вида на бактерията могат да бъдат различен цвят. Сега обаче нека се върнем на въпроса. Въпросът беше какво ще стане, ако съберем достатъчно количество и ги натъпчем в една чаша, например някакъв макроскопски обект. Сега, тук има два аспекта, от които трябва да погледнем въпроса. Първо, ако в тази чаша съответният патоген е в разтвор. Сега, ако е в разтвор, вирусите, ако са в достатъчно висока концентрация, повечето вируси изглеждат по един и същи начин. Това е просто едно леко помътняване на бистрия вид, по който можем да видим водата, например. Това се дължи на наличието на ДНК и белтъци, които в по-големи количества добиват такъв белезникъв цвят. Бактериите, когато са в големи концентрации, водят отново до помътняване на водния разтвор, но вече това помътняване може да е в различен цвят според типа бактерия и според съответно средата, на която те са гледани. По-висока концентрация, колкото по-висока е концентрацията на бактериите в някакъв воден разтвор, толкова по-мътен е разтвора, както виждате на тази картинка. Синьо-зелените водорасли, например, или алги, също са такива микроорганизми, които можем да натъпчем в чаша и, както говори името им и факта, че те участват активно в фотосинтеза, използват активно пигменти, за да взаимодействат с слънцето. Затова, например, една чаша с синьо-зелени бактерии ще бъде зеленикава помия, например. Можем да си я представим по този начин. Сега,
ако са сухи, представете си сега, в чашата имаме нещо сухо, което ние предварително сме изсушили. Метода, който се използва в науката, се нарича лиофилизация. Сухите вируси отново ще бъдат белезникави, като подобно на белезникав прах, което се дължи основно на състава на че те са богати на ДНК и белтъци. Ето тук, например, може да видите как изглежда ДНК, суха ДНК от сьонга. Прилича така на шреднати листове хартия. Бактериите обаче са доста по-разнообразни на цветове, както вече споменах. Цветовете, които можем да получим, отговарят и на цветовете, които са техните колонии. Ето на тази картинка, например, може да видите един отпечатък от човешка длан, човешка ръка в едно чисто петри с хранителна среда, което след това е оставено да прорасте. Както виждате, има много разнообразни по форма и цвят бактериални колонии. Това се дължи на факта, че различните бактерии генерират различни органични съединения. Освен това си взаимодействат и с слънчевата светлина, тъй като бактериите живеят на открито, за разлика от вирусите, които за да се реализират, те всъщност трябва да влязат в друга клетка и да я заразят. Докато бактериите са си едни миниатюрни фабрики, които могат да живеят и на открито. Също така, както казах, това зависи и от средата, в която са оглеждани бактериите, тъй като ензимните системи може да разграждат част от субстратите до други по-прости съединения, при което някои от тях могат да имат цвят. Фактът, че различните бактерии са в различен цвят, означава, че те могат да бъдат използвани за производство на арт. Тоест, тук на тази картинка може да видите, да кажем, как различни цветове бактерии могат да бъдат използвани като средство за направа на произведение на изкуството. Сега, връщаме се отново на лиофилизирането. Лиофилизирали сме пак бактерии, те се превръщат в нещо подобно на прах. Много често понякога и така се продават лиофилизирани бактерии под формата на прах, като цветът на този прах, правим една чашка пълна с такива бактерии, цветът на този прах ще отговаря на цвета горе-долу на техните колонии, малко по-белезникав, като най-често обаче бактериите са белезникави до жълтеникави. Сега не знам дали с това съм разочаровал човека, който ми е задал този въпрос, но искам да отправя вашето внимание към едно много интересно твърдение, което е излезе под формата на твит пост от Скот Манли, който е много известен ютубър, много известен инженер, който пуска много интересни клипчета в YouTube, може да погледнете неговия канал, но конкретно още през март месец той пусна много интересен пост, според който, нали, той признава, че наистина коронавируса няма цвят, именно поради фактите, които казахме, че, нали, големината на вириона е доста по-малка от минималната дължина на вълната в видимия спектър. Но ако направим облак от достатъчно количество вируси, отдалеч може би този облак би изглеждал леко синкав, което ще се дължи на един процес, който се нарича разсейване на Рейли, и на който се дължи всъщност синия цвят на небето, но както и самия Скот Манли подчертава, това не е никак добра идея. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg или на имейл info@racio.bg. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon. И не забравяйте, няма глупави въпроси.